Продължаваме записа. Така, ето вижте листата. Миналогодишна присадка е мускат дубовски. Това е... Маска, той е изгорелия корен тук. Мускат дубовски. Ето присадката. Това е сигналка. А, ето тук се вижда и пъпката. Как е, под кора сложено? Да, под кора. Ето тук е присадката. Да, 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 да. Дубовски, огромна сигналка. Да. Тук мога да ви кажа, но годишна присадка също на Крима, Украина. С мускат. Средата на август ще бъде готова. Как се казва, Крима, Украина? Да. Да, а това малко по-нататък е Слава, Украина. Това е Юлиана. Да, ето. Ето вече може да погледнем и Юлиана от близко. Спрямо моята ръка, вижте какъв огромен гроздак. Ще ви го покажа и на осмата. Мали! Ще ви го покажа и на осмата. Колко са голями зърната спрямо моя мръсен палец. Браво! Това е ранен мускатен сорт от приятел Ракитово, който в първата десетдневка е готово ароматно. О, пуснал си системата да плаши и пилците. Да, системата. Тук мога да ви покажа нещо невероятно. Русинско. Това е бяло, ранно без семе. Да. Това е нещо огромно. Стигал съм до 3 кг. Огромни гроздове. А така, че с бити не им ли пречи да боледуват? Не, справя се. Иска си пръскане, загниене и така нататък. За мен е усетив, ето и ставам, ето, навсякъде. Тук има повече от 20 грозда. Наистина са огромни. Това е друг сорт. Това е кишлич столетие. Този? Да, и е там. А този с продълговатите зърна? Столетие. Столетие, такъв огромен гроздак. Кишлич столетие. Който казват, че е сентинел сидлес, но няма нищо общо. Сентинела е по-едър, по-малки гроздове. И ще ви го представя по-надолу. Така. Ето тук също столетие. Ето как се ги снимаш. Ето виж какво неща. Огромно е. Спрямо твоята ръка, огромни гроздаци. Да. Мога да ви го покажа, Юлиана също и на осма. Как се справя на осма? Ами да се знае. Ето тук, този ден, преди два дни, дават ми ето присадката си личи. Ми дадаха за челуш. Тя е излезла сорт, който не мога аз да го определя лично. Въпреки, че познавам доста сортовете, вижте каква красота и е годен за консумация. Челуш. Но не е челуш. Явно някаква си българска селекция, който е напълно устойчив на болести. Вижте каква е лъскава, отдолу няма нищо, вижте каква чистота. Наистина. Да. А какви хубави чисти зърна. Кислива, много красота и няма аромат. Същински българ. Да. Ето тук нещо, което е, което го продават в Украина, 1000 гривни е пръчката. При мен го имам 5 години. Prime Seedless. Prime Seedless. Вижте го. Огромни гроздаци. Да. Браво. 1000 гривни са 70 лева наши пари. Резника го продават в момента в Украина. Тук ето го Юлиана на осма. Ето оттам. Присадил съм го на две пъпки. Ето и тук се виждат. Гледайте го. Ето, тази тук. Голямата? И, да. И това. Това е всичкото от ето вижте. На две пъпки. За 5 години гледай какво прави. Огромни гроздаци. Ето сега мога да го заснем, но тук е един голям гроздак. Да, е, вон е даже по... Какво представлява спрямо моята ръка? Да. Ето, просто... Да се вижда. Това, да. Ето пресна присадка на аватара. Пръснолутия аватар, тъй като 2 години подред ми крадат лозите, където правим, и решихме да го присадиме. Да си го имаш тук. Тук на подкора, а горе високо на стар калем на зелено. Да. И резултатът е... Ето го, да.
имаше и сигналка, но изгорял. Как е изгорял тръгнал на нагоре, да. Тук е на пъпка сложено. Тя ще бъде в очакване. Добре, че се хвана аватара, тук и горе. Ето хубавата присадка, браво. Най-долу започнем, е по-добре.